Включвам се от новия ни магазин на Голо Бърдо с обещаното презентиране на най-новия степ-он на Бъртън, който вече се намира в новия ни магазин на 6А. Аз съм Дойчин и си позволявам като обикновен сноубордист и обикновен аматьор да правя промоции на неща, които презентирам лично на пазара в България повече от 28 години. Днес съм много горд с това, че по желание на моя, мога да кажа приятел, Бог да го прости, Джейк Бъртън, Бъртън отново се намира в моя магазин True Riders и тази година сме първи с най-новите модели на степ-он. Защо най-новите модели? Защото всъщност миналата година степ-он се изчерпа напълно и няма нищо за разпродаване. Това въобще не е случайно, защото системата е резултат на вече няколко години, клони към 10 и е доста усъвършенствана технология за бързо закопчаване, ако се чуете какво представлява. Бързото закопчаване е най-голямото желание на хората да могат много бързо да скочат и да преследват своите приятели скиорите, които с едно щракване тръгват веднага след лифта и вместо да седиш на земята или да се навеждаш, просто правиш едно клик и се понасяш. От миналата година не останаха много. Всъщност остана само един автомат, но тази година нещата са напълно променени и отново апгрейднати, както между другото се случва всяка година. В ръка държа Hi-Shot модел Hi-Shot X, който е наследника на модела Photon от миналата година. Моделът Photon все още се намира из Европа, но аз мога да кажа, че отново да наблегна на факта, че тази обувка я има за първи път в България в True Riders. Hi-Shot X е модел, който е с Double Boa. Ако имате интерес да видите дали аз поддържам версията Boa или не, то тогава може би е добре да видите другото ми видео в канала True Riders Shop в YouTube, където съм направил един пълен разбор на това какво представляват връзките на обувките, дали обикновени връзки, дали Boa, или каквато и да било друго от бързите системи. Но Бъртън продължават да залагат на системата, отново ще повторя, Boa, която е патент на отделна марка, която се продава на всички брандове, които имат желание да я внедрят в системата. Гаранциите върху нея се подават изключително и само от самата Boa, но трябва да знаете, че за сега това, което се случва и вече развитата система, както и другите неща, които са в тази обувка, са протектирани с двойна гаранция. Едната е гаранцията на съответния бранд Бъртън, както и гаранцията на самата система, която е доста завидно добра. Обувката е с напълно нов дизайн. Миналата година имаше един штраймер, един страп отпред, който даваше едно допълнително притискане. Това е нещо, което сега не се вижда, защото вътре тук има една вградена допълнителна пластмаса, която е с напълно отделен вариант за притискане на крака и за обиране на луфта към петата. Двойната боа има силното претенции да може директно да разпредели натоварването между долната и горната част и да може така да направи, че да не ви мъчи крака, когато карате. Въпреки това, гаранцията, че петата няма да се отлепи, е 100% с тази система. В момента това няма как да бъде видяно, защото колегите от Бъртън имат на техния сайт тази обувка в разрез, където бихте могли да погледнете и да видите, че системата е напълно подновена и захвата е уникален. Те държат на този факт, че нещата са така направени, че да бъдат, както се казва, веднъж, заставайки зад името на една от най-популярните марки в света. Първи ми поглед веднага ме накара да помисля този изчистен дизайн на какво се дължи и тук отгоре има един такъв еластичен меш, така се казва тази материя, която е като гъста мрежа, леко еластична и както и отгоре плата, който покрива това дава гаранция, че снега няма да влезе между езика и обувката, което означава, че няма да ви се намокри крака. Съответно обаче и дава този изключително изчистен дизайн и когато тук дойде вашия панталон, вие виждате, че
няма как да се разбере, че карате сноуборд. Просто това е, освен едно технологично решение за една висок клас обувка, е един изключително чист дизайн, който, разбира се, е необходим. Ние в момента имаме доста различни цветове, но основните два са това зелено и това синкаво-лилаво. Но обувката Hi-Shot е твърдата версия на вариант, в който можете да разчитате за едни големи скорости, за голямо каране. Това е обувка, с която бихте могли да карвирате бързо на писта, бихте могли да карате и добре извън пистово. Често получавам въпроси, какво ще правя, когато трябва да си закопчая или разкопчая автомата в дълбокия сняг? Това е нещо, което сравнително малко се налага. И честно казано, почти всички автомати в света биха изпитвали известни затруднения, ако сте решили да си разкопчаете дъската в най-дълбокия сняг. Но за сега системата Step-On е доказана и предпочитана от хора. Просто нямам нито един клиент, който да е пожелал да се върне обратно от другата. Целият свят се бори за доставяне на нови варианти за бързо влизане. Ние в True Riders наблягаме изключително много на това, че искаме да бъдем най-иновативните и да можем да следваме тренда, така че не забравяйте, че и една от другите системи, на която ще посвета отделно видео, ще може да намерите на GoBirdo 6A в новия ни магазин много скоро. Той идва с един от другите брандове. В True Riders продаваме само неща, на които лично вярваме, и освен, както казах, фирмените гаранции на брандовете, които са с технологиите или самите главни марки, застава и True Riders гаранция, която е гаранция вече на 28 години. Така, наследника на Photon с двойна боа, висока твърдост, напълно достатъчна обувка, която би могла да бъде достоен за всяко едно ниво каране, за всеки един уважаващ себе си сноубордист. Ние сме заложили в голяма степен на това, защото нашите клиенти са изключително насочени към това да имат оптимална екипировка и да не купуват всяка година. Вярвам, че тази система би могла да бъде доста дълго време такава, каквато се очаква от нея да бъде. В никакъв случай не трябва да пропускам entry, така наречения левел на обувка, която е с тази система. Това е системата с единичната боа, което нека да обърна внимание. Тази обувка няма да има повече плаваемост на крака вътре и повече недостатък от това нещо. Напротив, тази обувка има перфектния шанс да бъде достатъчно добре захванала крака, дори и малко повече, отколкото би могло да се иска. Защо? Защото, отново ще реферирам към видеото ми за обувките и за вариантите на затягане, единичните връзки, единичните затягания с система BOA, Speedlace или каквото и да било, имат единствен недостатък, който е свързан с това, че целият крак се затяга фронтално и по този начин, ако решите долната част на крака ви да е по-хлабава, а горната по-стегната, това няма как да се случи. За това обаче, както на тази обувка, която е с единична боа, и тази обувка, която е с двойна боа, трябва да обърна внимание. Това са чорапи, вътрешното на обувката, които са heat moldable. Това означава, че могат да бъдат оформени по вашия крак. Дори това е желателно. Защото, честно казано, нашата практика вече с продаване на обувки, които са с този доста съвършена технология на изпичане на чорапа, да бъде така, че да може да легне по крака ви, това е изключително добра гаранция за повишен комфорт горе. Това е нещо, което много често бива неглижирано или объркано в магазини, където просто не се набляга на този факт, защото се разчита, че евентуално крака ще, или не евентуално, но с времето крака ще оформи благодарение на собствената си топлина чорапа по вашия крак. Да, това е така.
Само че хората са измислили тази система, особено за тези малко по-специфични крака, които имам аз, вероятно имате и вие. Тези крака се виждат на всеки следващ човек. Аз съм човек, който се занимава доста с настройката на обувките за специфични стъпала и виждам все повече различни анатомични особености, които трябва да бъдат уважени. Така, чорапите, които се пекат, могат да дадат перфектната гаранция, че ви крака ви ще бъде захванат отгоре, както подобава. Така че и двата модела на Burton, които имаме тук, са с така наречените Heat Moldable чорапи. Те не са само така наречени. Това е най-добрият вариант за най-добър комфорт. Не се подлъгвайте. Пробвайте с консултанти, които добре познават какво може да даде една от тези обувки за вас. Защото много типичен вариант е моментът, в който пробвате за първи път обувка с чорап, който може да бъде оформен топлинно, да се объркате и да вземете чорап, или обувка, която ще ви бъде голяма след първото каране. Затова ангажиментът на търговеца, който ви продава, а той всъщност в сноуборда не би трябвало да бъде чиста проба търговец, а по-скоро консултант, е хубаво да може да ви обърне внимание достатъчно добре и да покаже как трябва да се случи. Защото грешката с една такава обувка, това е една немалка инвестиция. На края на видеото можете да видите, ще ви споделя и варианти как да напазарувате все пак и на малко по-добра цена. Ще обърна внимание и на автоматите, които имаме във всички необходими цветове. Нали, не се фокусирайте върху точно конкретния цвят, който показвам в момента, защото двата автомата всъщност, които се предлагат с тези обувки, аз ще ги върна тук, за да се виждат на видеото, са двата варианта на степон, съответно класическия степон и степон Genesis. Разбира се, и в двата случая системата е еднаква. Там няма никаква разлика. Вие можете да изберете дали да се спрете на средната или малко по-твърда от средната обувка с единичната бола или по-твърдата обувка с двойната. Това няма никакво значение. Вие можете да изберете както и малко по-базови автомат, така и малко по-високия клас автомат. Има известна разлика в флекса, но основната разлика в двете технологии е, че единия има тази система, която се води едновременно и един вид шок абсорбър на поднасянето към заден кант, но и все пак малко по-директно подаване, защото тази система позволява на онзи малък луфт, който застава между обувката и автомата, да бъде елиминиран. По този начин, когато натиснете назад с обувката си, и автомата реагира доста по-бързо. Това е характерно за хора, които биха се спряли, например, на по-твърдия модел с дабълбола и те много често биха избрали да вземат модела Genesis, който е с тази система за по-добра реакция и за малко повече абсорбиране на натоварването, особено когато кантиш върху твърд терен. Така, това в общи линии за сега изчерпва малка част от колекцията на Burton, която обаче е за първи път първо в True Riders, с моя много голяма гордост, и можете да дойдете на място и да я пробвате. Трябва да обясня, че цената на този артикул би могла да бъде подобрена, ако се купува на така наречените Bundle Deals. Това е варианта, в който можете да купите обувка, автомат. Ако си харесате и един от 150 сноуборда, които имаме в наличност, в реално време, можете да си изградите най-добра цена за вашия комплект, както и да разчитате на още нещо. Допълнителната стойност на всеки един продукт, който се продава в True Riders, се изгражда от това, че ние добавяме опит на повече от 28 години, добавяме всичките познания, които сме събрали благодарение на вас, на вашите отзиви, и нито една дъска няма да излезе от нас неваксирана. Ще монтираме автоматите ви както подобава. Между другото, и за това имам видео в канала ни в True Rider Shop, даже 2 видеа за монтажите на автомати. Обърнете внимание, това е нещо, което е много ценно, защото
времето доказа, че не само специфичният начин на каране, но и дъската, автомата, твърдостта, посочността или дори и анатомичните особености изискват различен монтаж. А това ние, в частност аз, Дойчин от True Riders, имаме специални наблюдения, специални резултати. Нека да видя дали съм приготвил обувка, която е с една и съща посока като автомата, за да мога да покажа и бързото закопчаване. Ето го и първия и директен шанс да закопчаем тази обувка тук. Представете си, че това е вашия сноуборд, това е вашия автомат, това е вашият крак. Дали ще ни попречи тази хартийка? Да, тук има, между другото, много е важно да обърна внимание. Тази хартийка тук оказва следното нещо. Понеже системата Step-on има този малък детайл, който е изключително важен, защото той добавя този контрол в този автомат. Има ето тази щракалка, която е катарама клипс, в който можете да вкарате панталона на сноуборда си. Не е желателно панталона да попадне в този издатък, който влиза в автомата, защото тогава би могъл да затрудни излизането или влизането. Тоест, хубаво е да запомните, че ако имате една от тези системи, Бъртън добавиха това, за да може панталона ви да седи тук и да не се защипе вътре. Така, слизаме от лифта, имаме тази обувка, сноуборда е на земята, правим ето това и вие сте готов и карате. Заповядайте в True Riders, Step-on, всичко ще бъде настроено както трябва. С мен Дойчин от True Riders.